важното. Това е, което те интересува. Това са новините на Национална телевизия КИС-13. Започваме! Това са новините на телевизия КИС-13. Аз съм Жасмина Костева. Добър вечер! Изтеглиха поредните номера на партиите и коалициите в бюлетината за предстоящите предсрочни парламентарни избори на 2 април. Основните политически сили коментираха резултатите от жребия. На парламентарния вод ГЕРБ СДС ще бъде с номер 2 в бюлетината. По-важното е тази епоха на експерименти да приключи и републиката да бъде управлявана от хора с опит, професионалисти. И като говоря за експерименти, мога да бъда много конкретен. Защото от 2 години и държавата, и обществото са жертва на поредица от неуспешни експерименти. От коалиция Продължаваме промяната Демократична България тръгват на избори с номер 12. Явяваме се обединени на изборите на 2 април, за да ги спечелим. Продължаваме промяната и Демократична България с номер 12 ще бъдат на първо място в изборната вечер. И това е победа не за нас, а за една нова, модерна България. БСП за България ще се яви на изборите с номер 1. Номер 1 всичко говори сам по себе си. Няма нужда от нумерология, всичко е ясно. Социологията обаче казва друго за сега. Нека да не разчитаме на социологията и да не коментираме социологията. През последните години не съм видял нито веднъж социологията да познае, така че ние се вървим напред. Не случайно сме на 130 години, знаем какво да направим, можем да го направим и най-важното нещо за нас е спокойствието, мирът, доходите на гражданите. На новата коалиция заедно се падна номер 8 в бюлетината. Надяваме се, защото имаме номер 8, а 8 означава само победа, заедно и единство до безкрая. Тоест ние ще бъдем заедно до безкрая и вече няма такт 7-8, а има само 8 и победа. Жребия отреди ДПС да бъде с номер 13, на Възраждане се падна 3, на Български възход 15, а Коалиция Левицата ще бъде с номер 14. 189 кандидати от 21 партии и коалиции се борят за 7 депутатски мандата в Русенско. От тях има 2 листи, в които е вписан само по един кандидат. Жените, които ще се борят за народни представители, са 48. В сравнение с предходните избори, кандидат-депутатите в Русенско намаляват с 47, като това е свързано не само с по-малкия брой на регистрираните партии и коалиции, но и с мандатите от избирателния район, които от 8 станаха 7. 21 са листите, толкова колкото имат право да регистрират листи. Знаете, че в последния момент имаше корекции, бяха 23 кандидатите за кандидатските листи, но края на кращата се регистрираха всички, които имат право, а те са 21. 189 са кандидатите, които ще участват в тези избори. Общия брой на кандидатите е свързано с намалените мандати, тъй като сега имат право да регистрират по 14 кандидата в листа, преди беше по 16. От тук нататък е възможно и да настъпят промени в кандидатските листи, също текат срокове, с които могат да бъдат коригирани. До 7 март трябва да бъдат регистрирани секционните избирателни комисии. За Русе са 210, общо за района секциите са 324 до този момент, без допълнителните. От тях 255 са с 9 члена, което означава, че са над 500 избиратели и 69 имаме по-малки секции, които са с 7 члена на СИК. Според Милена Хинкова, при добро обучение на секционните комисии не би трябвало да има проблеми с броенето на бюлетините. Може би малко по-бавно ще стане с видео заснемането на броенето, тъй като там още не са ясни нито начина, по който това ще стане, нито устройствата, които ще ползват председателите на СИК-овите, нито дали те ще могат да се справят с тези устройства, въпреки че уверението е, че би трябвало да са много прости като устройство. По предварителни списъци в Русенска област гласоподавателите са малко над 202 000, като най-много са в община Русе около 145 000.
Община Разград ще проучи възможностите за разкриване на денонощна аптека. Съгласно одобреното предложение, до 10 април кметът трябва да уведоми общинските съветници за резултата от проучването. Първо беше разгледано предложението да има нощни дежурства по график на аптеките в града, за които общината да им заплаща по 300 лева на дежурство. За да може да бъде предоставени 24-часови фармацевтични услуги на територията на град Разград, е необходимо община Разград да предприеме действия, с които да обезпечи финансово нощните дежурства на аптеките в града. Съобразно увеличението на минималната работна заплата за страната и в съответствие с трудовото законодателство, разходите за предоставяне на нощни дежурства от страна на аптеките са в размер на около 300 лева на дежурство. С оглед защита на общественото здраве и интерес, обезпечаване живота и здравето на гражданите на община Разград с набавянето на лекарства и медикаменти за спешна нужда, кметът на община Разград следва да предприеме действия по сключване на договори с аптеките, които ще поемат нощните дежурства. Общински съветници обаче изразиха несъгласие с предложението по финансовата му част, като подчертаха, че вариантът е скъп за възможностите на общината. Затова беше предложено друго решение. Възлага на кмета на община Разград да извърши проучвания и проведе предварителни преговори с фирмите, които имат аптеки в град Разград, за възможностите да бъде разкрита денонощна аптека в града. Второ, при проявен положителен интерес от такива фирми да се проучат финансовите условия за дейността на такава денонощна аптека, както и правните възможности за съвместна дейност на общината с фирмата, разкрила денонощна аптека. Трето, за резултата от проучванията и предварителните преговори да се внесе информация в Общински съвет Разград в срок до 10 април 2023 година. Това предложение беше допълнено от доктор Левен Тапти. Или да се открие общинска аптека и или другия вариант е да се открие някакво гише в към ДКЦ Разград. ДКЦ-то, което е също общинско предприятие. И затова моето предложение да се допълни към предложението, което направи госпожа Неделчева, да възложи на кмета към този проучвателен мандат също да направи и това проучване и да се консултира с юристи и финансисти дали е възможен и този вариант при условие, че план А отпадне. От Здравното министерство пък препоръчвали общините да субсидират нощните дежурства в аптеките. Извинявайте, ама до кога държавата ще прехвърля болните проблеми на общините и до кога с тия бюджети, които все повече отъняват и сметките за енергоносители все повече се увеличават, общините трябва да носят отговорност. И да, тук общинска администрация не бяга да носи отговорност и да проведе тези преговори, но те наистина трябва да станат. И тези предложения трябва да станат факт, след като наистина се види средата на бизнеса, така ще го нарека, в Разград, който се занимава с лекарства. След продължителни разисквания, накрая беше прието предложението на Елка Неделчева и доктор Левен Тапти с гласовете на 28 общински съветници. Не съществува правна възможност летището в Русе да бъде отдадено с право на ползване. Това заяви Рена Стефанова от Продължаваме промяната, по чиято жалба административният съд вече образува дело срещу решението на Общинския съвет да предостави безвъзмездно летището на дружество за срок от 10 години. Жалбоподателите оспорват решението като незаконосъобразно. Със свое определение съда допусна предварителното изпълнение на административния акт. Мотивите са, че са налице условията, които обуславят допустимостта на направеното искане от общината, защита на особено важни държавни и обществени интереси и в частност интересите на община Русе и нейните жители, както и логистичните възможности, които летище Русе ще осигури като транспортен коридор. Определението на съда не е било обжалвано в законоустановения 3-дневен срок. Не съм го обжалвала, не защото считам, че е правилно, защото изложените в него мотиви по-скоро сочат отново на защита не на общия интерес, а на интереса на ползвателя на летището, но преценихме, че няма да го обжалваме, тъй като ние искаме като крайна цел да постигнем това съда да се произнесе правилно ли е взето това решение, по правилата ли е, и съответно на база на това да се прецени ще бъде ли отменено решението на Общинския съвет или не. Ако през това време
за лицата, които са ползватели, е жизнено важно да извършват някакви дейности на летището, няма ние да сме пречките, нито ние ще бъдем пречката пред община Русе, пред кмета на, на град Русе, да върши това, което той ни казва, че върши, именно, че върши едно добро дело за Русе, предоставяйки летището по този начин. Тоест, това е една междинна стъпка, която ние решихме, че е по-добре да пропуснем. Жалбоподателите оспорват решението на Общинския съвет в Русе като незаконно съобразно, издадено при съществени нарушения на административно-производствените правила и материално-правните разпоредби. Според адвокат Рена Стефанова, единствената правна възможност за летището е концесия. Това е едно от основните ми съображения в жалбата, която съм депозирала пред административен съд Русе, и твърдя, че доколкото закона за гражданското въздухоплаване е специален по отношение на закона за държавната и за общинската собственост, не съществува правна възможност да бъде отдаден на летището с право на ползване, и единствената правна фигура, която може да бъде ползвана, това е концесия, каквато в случая няма. Според вече подписания договор за летището, до 2 години дружеството трябва да извърши необходимите текущи ремонти и да изработи документите, нужни за ползването му като гражданско, като стойността на инвестицията на този първи етап възлиза на над 2 милиона 600 хиляди лева. В случай, че всичко това не бъде изпълнено, общината прекратява договора без предизвестие и без да дължи обезщетение, а всички материални и нематериални блага, направени от инвеститорите, остават общинска собственост. Първомартенска украса зарадва жителите на Разград. Тя е поставена на много места в града, за да внася пролетно настроение. До фонтана с момченцата има арка, на която за четвърта поредна година каца бялата лястовица, заедно с изработени от общинско предприятие Паркстрой червено-бели символи на пролета. В близост, срещу сградата на окръжен съд Разград, е оформен кът за снимки. Смартеници, изработени от възпитаници на школата за изобразително изкуство към центъра за работа с деца, е украсено едно от дърветата в градинката. До него са поставени фигури на Пижо и Пенда, а пред бялата оградка и червено-бяла пейка, на която могат да седнат желаещите да се снимат. Традиционно за 1 март в червен и бял плат са облечени дърветата по улица Васил Левски. Това бе по-важното от деня. Тези и още новини може да видите на нашия уебсайт kis13.net. Сега вижте прогнозата за времето и останете с нашата програма. Приятна вечер!